Това е нискотемпературен двигател, който работи с топла и с студена вода. Топлоносителя в случая е ел-нагревател, с който получаваме топлината. И охлаждаме с течаща вода от чешмата. Двигателът работи като произвежда от тая температурна разлика, която в момента е около 25-30 градуса, произвежда възбратно-постъпателно движение, преобразува се в въртеливо и съответно се задвижва ел-генератор, който произвежда електрически ток. В случая е ел-динам, не е генератор, а е динам. Така, включването на управлението, с включване на управлението започва подаване на газ в двата цилиндъра, с което се получава движението на двигателя.